Уважаеми зрелостници, започва вторият сезон на образователната поредица Матурата на Фокус, чиято цел е да подпомогне вашата подготовка за държавния зрелостен изпит по български език и литература. Българската национална телевизия и Министерството на образованието и науката са обединили усилията си в името на знанието и вашия успех на изпита, с който завършвате средното си образование. В нашата поредица ще бъдат представени всички теми от учебно-изпитната програма за държавния зрелостен изпит по български език и литература. В 60 учебни часа ще разгледаме основните езикови правила, най-важните литературно-исторически и литературно-теоретични постановки, ще представим авторите и произведенията от изпитната програма, ще коментираме уменията за четене с разбиране и за създаване на аргументативен текст. Разработването на телевизионните уроци е възложено на 6-членен екип от преподаватели в гимназиалния етап на средното образование. Днешното въвеждащо занятие ще водя аз, Нели Илиева, учител в най-старото столично училище, 127-мо средно училище Иван Николаевич Денкоглу. В следващите епизоди от поредицата с вас ще бъдат госпожа Радина Попова от Националната финансово-стопанска гимназия, госпожа Русица Василева и госпожа Даниела Миладинова от 18-то средно училище Уилям Гладстон, София, госпожа Елена Вързилова от езикова гимназия Иван Вазов, Пловдив и госпожа Шинка Дичева от математическа гимназия Академик Кирил Попов, Пловдив. Първата ни среща има за цел да ви запознае с особеностите на държавния зрелостен изпит по български език и литература и да даде начални насоки за успешно справяне с него. Изпитът се провежда по учебно-изпитна програма, с която можете да се запознаете на сайта на Министерството на образованието и науката. Виждате стъпките, по които се стига до нея. В раздел Общо образование трябва да откриете учебно-изпитни програми и да отворите в наредба номер 1 от 11 април 2003 година приложение номер 1. Държавният зрелостен изпит е писмен и анонимен. Успешно положилите изпита нямат право на следващо явяване. В дипломата за средно образование оценката се вписва заедно с другите оценки от положените държавни зрелостни изпити. По решение на висшите училища, при кандидатстване в тях, тя може да участва по различни начини в балообразуването. Изпитът се провежда в три последователни модула – с обща продължителност 4 астрономически часа. Един за първия модул, един за втория и два за третия. Общият брой точки от изпитния тест е 100. Виждате разпределението им по модули. 30 от първия, 40 от втория и още 30 от третия. В уроците от нашата поредица редовно ще се показват примерни въпроси от трите модула, подходящи за съответната тема. Ако изберете матурата на фокус със свой помощник в процеса на подготовката си, ще се срещнете многократно с всички типове въпроси, ще развиете умения за справяне с тях, ще добиете увереност. Днес тук ще разгледаме трите модула и ще набележим основни стратегии за успешно решаване на въпросите и задачите от изпитния тест. Ще си служим с примери от последния държавен зрелостен изпит, проведен в края на август 2020 година. По този начин в хода на урока ще можете да проследите и един цял автентичен изпитен тест. Ще проследя въпросите от теста в реда, в който ще ви бъдат представени в изпитната ситуация. Нека насочим внимание към първия модул. Той съдържа 30 въпроса с избираем отговор. След всеки въпрос има по 4 възможности за избор. Правилният отговор винаги е само един. Въпросите в началото на теста са свързани с правописната норма на българския книжовен език. В началните два въпроса в 4 реда са изброени по 3 думи. В първия случай в един от редовете е допусната правописна грешка, във втория само в един от редовете всички думи са написани правилно. За ваше улеснение е прието, когато във въпроса се съдържа отрицателната частица «не», тя да се изписва с главни букви. Видите ли в условието частицата не е изписана с главни букви? Значи търсите реда, в който примерът е верен, а в останалите са допуснати грешки. Важно е тук да се работи съсредоточено,
за да се забележат допуснатите грешки. Натрупването на думи с нелесен правопис може да затрудни не само заради липса на знания, но и заради липса на концентрация. Следват още три въпроса за правопис, в които трябва да посочите или примера с допусната грешка, както е във въпрос 3 и 5, или примера без правописна грешка, както е във въпрос 4. Някои от изпитните въпроси насочват вниманието към определена граматическа особеност, както е във въпрос 7, в кое изречение е допусната грешка при членуването. Други изискват от вас сами да съобразите кое граматическо правило е нарушено, както е във въпрос 6 и във въпрос 8. Важно е да наблюдавате дали са спазени правилата за членуване, за съгласуване, за бройна и учтива форма, за употреба на местоимения. Ако следите нашата поредица, ще видите уроци, в които правилата ще бъдат подробно изяснени и илюстрирани с примери. Следват въпроси, чрез които се проверяват знанията за пунктуация. В тях отново се търси или един верен пример, или примерът, в който е допусната пунктуационна грешка. Необходимо е да сте запознати добре с пунктуацията на простото и на сложното изречение и да можете да прилагате знанията си към всеки конкретен пример. Ще ви бъде полезно да решавате повече тестове, за да се срещнете с различни комбинации от синтактични конструкции. Необходимо е да сте наясно с пунктуацията на еднородни, вметнати и обособени части на подчинени изречения и да умеете да съобразявате кои правила да приложите в сложните смесени изречения. Матурата на фокус предвижда няколко урока за припомняне и прилагане на правилата за пунктуация. Още в днешния урок можете да проверите знанията си, като наблюдавате въпрос 9, изпусната е запетая в пример Б и въпрос 10, отново в пример Б е поставена излишна запетая. Следващите два въпроса са свързани с лексикалните особености на български език. Единият изисква да се откриват лексикални грешки. При търсенето на лексикалните грешки е необходимо да се преценява уместна ли употребата на думите в контекста на изречението. Ако не вникнете добре в смисъла на всяко изречение, е възможно грешките да ви обягват не защото не знаете значението на думата, а защото не съобразявате, че в случая тя е употребена неуместно. Следете дали вместо някоя дума не е употребен неин пароним, дали не е нарушена логиката, дали не е създадена двусмислица, дали са употребени точните предлози. Другият въпрос проверява, знаете ли значенията на фразеологичните изрази. Познаването на фразеологизмите е специфично ниво на владеене на езика. Ако в края на средното си образование все още не сте добре запознати с тях, няма да е лесно да попълните този пропуск. Но все пак бихте могли да проявите интерес, да наблюдавате речта на хора, които често ги употребяват, да разпознавате фразеологични изрази в репликите на някои от литературните герои. Ако фразеологизмите ви затрудняват, самият тест може да се окаже ваш помощник и дори подсказвач, защото той ви предлага няколко синонимни или антонимни двойки, сред които не е малка вероятността да имате познати фразеологични изрази. Ако сте внимателни и съобразителни, е възможно да отговорите вярно, дори когато се колебаете за значението на някой от 8-те фразеологизма. Следващите 10 въпроса са свързани с учебното съдържание по литература. Първият от тях, 13-ят, изисква разпознаване на цитат. Разбира се, най-добре е така да познавате изучаваните произведения, че да не се замисляте като видите цитата. Но не мислете, че трябва да знаете произведенията наизуст. Може да го разпознаете по стила на автора, по някакъв детайл, образ, герой. 14-ят въпрос обикновенно проверява дали правилно се отнасяте заглавията на литературните творби към техните автори. За учениците, които са учили методично и задълбочено, този въпрос не представлява никаква трудност. Но тъй като заглавията са много, добре е да не го подценявате. Бъдете особено внимателни там, където заглавията си приличат, както е с Песен за човека на Никола Вапцаров
и песента на човека на Пейо Яворов или с обесването на Васил Левски на Ботев и Левски на Вазов. Подобен трябва да и подходът към следващия въпрос, който проверява връзката автор-герой или герой-произведение. Не всеки читател има услужлива памет за имена, но ако четенето на художествените текстове е добре разположено във времето и работата върху тях е била задълбочена, този въпрос не би създавал трудности. Зрелостниците, които по-трудно помнят имена, могат да си послужат с таблици или да изработят свои асоциации, чрез които да подпомогнат трайното свързване на героя с неговото име. Особено внимателни бъдете в случаите, когато различни герои носят едно и също име, както Павел от повестта Гераците на Елин Пелин и Павел от романа Тютюн на Димитър Димов. За да се справите с 16-ти въпрос, е необходимо да познавате жанровите характеристики на изучаваните литературни произведения. По-нататък в нашата поредица на тях ще бъде отделено специално внимание. Тук ще отбележим само, че за да ги осмислите, е добре да групирате художествените произведения по литературни родове и жанрове, да откроите онези, които са единствени представители на определен жанр, като сонета Пловдив на Димчо Дебелянов и фейлетона Разни хора, разни идеали на Алеко Константинов. Следващите няколко въпроса акцентират върху теми, мотиви, идеи, образи, художествени детайли, характерни за литературните произведения. За да отговорите правилно, е необходимо много внимателно да четете въпросите и да преценявате кой от предложените отговори е най-подходящ. В тези случаи особено важно да четете внимателно условията. За да получите първоначална представа за този тип въпроси, разгледайте въпрос 17, който изисква да се посочат героите, в чието образи е въплатена идеята за силата на любовта. Въпрос 18, в него трябва да се посочи заглавието на разказа, в който цветята са израз на човешкия стремеж към красота и любов. И въпрос 19, който пита за чии творби е характерно страданието в следствие на раздвоението, самотата и вечното съмнение. 20-тият въпрос изисква познаване на направленията в развоя на българската литература. За тях е предвидено отделно занимание в поредицата Матурата на фокус. Старайте се да проследите и да осмислите литературните явления в процес, да откриете връзките и различията между направленията, да отличите представителните за тях автори и творби. 21-я въпрос е насочен към композиционните особености на художествените текстове. За да посочите верния отговор, ви е необходимо добро владеене на набор от понятия като сюжет, фабула, пуанта, експозиция, кулминация и други, посочени в учебно-изпитната програма. Последният литературен въпрос от първия модул е насочен към изразните средства, с които си служат авторите. В учебно-изпитната програма са изброени понятията, които трябва да знаете, а в процеса на изучаване на художествените текстове би трябвало да сте се научили да разпознавате стилистичните фигури и тропи и да осмисляте тяхната роля за изграждането на внушенията и посланията на творбите. Следващите 8 въпроса от модула са свързани с четенето и разбирането на два непознати нехудожествени текста от различни сфери, но с един и същ предмет на общуване. Виждате описание на текстовете от теста, с който си служим за пример. Освен че трябва внимателно да прочетете текстовете, са ви необходими основни знания по стилистика, за сферите и предмета на общуване, за функционалните стилове на българския книжовен език, за функциите и целите на общуване, които един текст може да изпълнява, за ролята на отделни думи и словосъчетания в текста. За да се ориентирате как можете да ги приложите, разгледайте примерите. 23 и 27 въпрос питат за сферите на общуване. 24 въпрос акцентира върху целите на текста. 25 се спира на определено словосъчетание. А 29 изисква откриването на най-точния смислов еквивалент на израз от текста.
Останалите въпроси проверяват дали зрелостниците разбират информацията, която се съдържа в текста. Най-често питането е кое от посочените твърдения е вярно или кое от посочените твърдения не е вярно за текст 1 или за текст 2. От този тип в нашия примерен тест са въпроси 26, 28 и 30. Твърденията не са дословно извадени от текстовете и е необходимо да четете внимателно, да забелязвате фактологични и смислови неточности, да разпознавате най-прецизната формулировка или да улавяте макар и незначителна промяна в смисъла. Не забравяйте, че цялата информация, която ви е нужна, за да отговорите вярно на този тип въпроси, се съдържа в текстовете пред вас. Необходими са ви само добро владеене на български език, концентрация при четенето и повишено внимание при отбелязване на отговора. Матурата на фокус припомня, че всеки от 30-те въпроса в първия модул носи по една точка и към представянето на въпросите добавя следния съвет. Ако приключите по-рано от 60-та минута, не бързайте да предавате. Проверете дали сте отбелязали правилно отговорите си на бланката за отговори. Неправилно пренасяне от теста върху бланката може да стане причина да изгубите точки. Използвайте минутите, които ви останат, за да четете двата текста. В началото на втория модул има още въпроси върху тях, а на единия текст ще ви се наложи да правите резюме. Вторият модул съдържа 10 задачи със свободен отговор. Разполагате отново с 1 час за работа, но ви е нужно повече време за обмисляне на отговорите, за намиране на най-точните формулировки, за техническото изписване в бланката за отговори. Бъдете концентрирани и експедитивни в работата си. Първите 4 въпроса са върху двата текста, които вече познавате от първия модул. Текстовете са отново в изпитните материали пред вас. Можете пак да ги прочетете и да си служите с тях през цялото време, докато изпълнявате задачите. В задача 31 са изброени 8 факта. В теста, с който си служим за пример, условието гласи: изброени са факти от двата текста, както и факти, които липсват в тях. В свитъка за свободните отговори запишете само буквите на отговорите, с които са обозначени 4-те факта, липсващи в посочените текстове. Възможно е да се търсят и факти, които присъстват в текстовете. Ще получите по една точка за всеки верен отговор. Изисква се да следите внимателно и двата текста и да прецените дали съответния факт се среща поне в единия от тях. Не бързайте, прочетете внимателно всички отговори и преценете кои букви да запишете в свитъка за отговори. 32-ра задача изисква възможно най-кратко да посочите общото, за което се говори в двата текста. Ако сте чели внимателно и с разбиране, едва ли ще се затрудните. Обърнете внимание обаче на условието, в което с главни букви е подчертано възможно най-кратко. Не пишете дълги изречения, а просто назовете предмета на общуване. Само една дума може да е напълно достатъчна. 33-та задача изисква да формулирате собствена теза по една от две посочени теми. Темите са провокирани от информацията, съдържаща се в двата текста, но вашата теза може да изразява мнение, което не се среща в тях. Важното в случая е да заявите ясна позиция по избраната тема и да я изразите чрез възможно най-сполучлива формулировка. Ако мнението ви съвпада с позиция, изразена в някои от текстовете, можете да го заявите, но само със свои думи. Не ползвайте дословно изречения или изрази от текстовете. 34-та задача изисква да се запише в резюме основното от съдържанието на единия от двата текста. Подробни разяснения и алгоритъм за работа по тази задача ще получите в отделен урок от нашата поредица. Тук само ще отбележим, че е необходимо да спазвате последователността на текста, да запазите структурата му и да синтезирате информацията. И ще припомним, че ако още в рамките на първия модул прочетете внимателно текстовете, ще ви бъде по-лесно да се справите с тази задача. 35-та задача изисква да се направи подбор на най-уместната дума за всяка от 4-те позиции в кратък текст.
Задачата проверява владеенето на лексикалните възможности на езика и изисква избор на най-подходящите думи според контекста. Особеното в случая е, че е възможно изборът да зависи както от предходната, така и от следващата информация. Затова преди да отбележите отговора, прочетете до край целия текст. В бланката за отговори запишете само думата, която сте избрали. Не приписвайте изречения или целия текст. Задача 36 проверява под друга форма същите знания по граматика, които са необходими и за част от въпросите от първия модул. Различното тук е, че трябва да се запишат правилните форми на думите в скобите, като не винаги се предлагат възможности за избор. Но пък в подословията много ясно са указани граматичните особености, с които трябва да се съобразите. В случая членуване в първото подословие, местоимения във второто и учтива форма в третото. Имайте предвид, че този въпрос носи 10 точки и се постарайте да ги заслужите. В бланката за отговори записвайте само правилната форма на думите в скобите. Не приписвайте целите изречения. Задача 37 е свързана с пунктуация, но за разлика от първия модул, където се работи върху изречения с или без пунктуационни грешки, тук е необходимо да поставите 5 пропуснати пунктуационни знака. Освен запетаи, те могат да бъдат тире, двоеточие, кавички, въпросителен знак и други. Възможно е в някои от позициите да са допустими двоеточие и тире или тире и запетая. Който и знак да поставите в тези случаи, ще получите точка за верен отговор. Имайте предвид, че кавичките се броят като един пунктуационен знак, защото винаги се поставят от двете страни на дума, словосъчетание или по-дълъг текст. Тъй като условието на задачата изисква да препишете текста, много е важно да пишете максимално четливо и да няма никакво съмнение дали сте поставили пунктуационен знак и какъв е той. Не поставяйте повече от 5 знака. Ако го направите, ще ви се отнемат точки. За да сте наясно какво се очаква от вас, разгледайте варианта с поставените пунктуационни знаци, 3 запетаи, 1 двоеточие и 1 кавички. Останалите задачи от втория модул са върху учебното съдържание по литература. 38 и 39 задача са върху някои от изучаваните литературни произведения. Разполагате с отказ, от който чрез цитати или чрез свои думи трябва да дадете по 2 примера за нещо ясно посочено в условията на двете задачи. Обърнете внимание как изглеждат те в изпитния тест, с който си сложим за пример. Зададени са върху отказ от стихотворението «Черна песен» на Димчо Дебелянов. Задача 38 иска да посочите чрез цитати 2 примера, които непротиворечиво представят стремежите на героя. А задача 39 със свои думи 2 примера за страданието на лирическия герой, породено от липсата на смисъл и удовлетворение в живота. За да се справите успешно с тези две задачи, четете внимателно условията им и преди да запишете отговорите, осмислете добре какво търсите в текста. Не проявявайте излишен стремеж към оригиналност, а посочете най-убедителните цитати и назовете най-точно със свои думи проявленията на мотива, който изследвате. Ако сте дали верни отговори, за всяка от тези две задачи ще получите по 2 точки. Последната, 40-та задача от втория модул, отново е свързана с връзките герой-автор, герой-произведение, произведение-автор. За разлика от въпросите в първия модул обаче, тук имате по 2 елемента в лявата колона, които трябва да свържете с съответния в дясната, където са ви посочени по 4 предложения. Необходимо е в свитъка за свободните отговори да запишете онези 2 имена или заглавия, които според вас съответстват на изброените вляво. Преценявайте внимателно. Най-добре е да сте напълно сигурни кой е верният отговор, но ако имате колебания, възползвайте се от възможността да изключвате някои предложения. Възможно е, например, да не помните, че отец Йоаким е герой от занемелите камбани, но да сте убедени, че в Дядо Йоцо гледа, Бай Ганю и Последна радост няма такъв герой.
Може дори да се доверите на усета си за звученето на имената на героите на съответния автор или да си послужите с някои подробности от сюжета. Докато разглеждате и последното подусловие на задачата, припомням, че ако сте работили вярно, за тази задача ще получите 6 точки. И още нещо. В бланката за отговори записвайте точно заглавията и имената на авторите и на героите. Изписвайте вярно и четливо главните букви, поставяйте кавички, където е необходимо. Ако нарушите книжовните норми, може да бъдете санкционирани. Третият модул съдържа една задача за създаване на аргументативен текст, интерпретативно съчинение или есе по житейски проблем, провокиран от изучавано литературно произведение. Разполагате с цяла творба, ако е някой от по-кратките лирически, или с отказ, ако е някой от по-обемните текстове. Темата е една, но вие сами трябва да изберете жанра на съчинението си и да го запишете преди своя текст. Ето как изглежда задача 41 в теста, който използваме за пример. Най-добре е да познавате особеностите и на двата жанра и в процеса на обучението си да сте изградили умения за създаване и на двата типа аргументативен текст. В матурата на фокус са предвидени подробни уроци, с помощта на които да се запознаете с изискванията за двата жанра и с критериите за оценяване, да стабилизирате и да развиете вече придобитите умения, да изработите стратегия за работа, да обогатите идеите си и да добиете увереност. В днешното уводно занятие ви поднасяме само няколко насоки. Изберете какъв да е жанрът на съчинението ви според знанията и уменията си за създаване на собствен аргументативен текст. Възползвайте се максимално от факта, че разполагате с художествения текст. Превърнете го в свой помощник, независимо дали го анализирате подробно или го ползвате само за насоки, той може да ви даде ценни идеи и да се превърне във ваш водач в процеса на писане. Работете целенасочено по темата. Осмислете добре ключовите думи в нея и отнесете към представения ви текст. Това ще е предпоставка за формулиране на ясна и изчерпателна теза. Структурирайте добре съчинението си. Каквото и да твърдите в него, важното е да го поднесете в логически свързано изложение с обособени смислови и композиционни акценти. Постарайте се да покажете добра езикова култура. Демонстрирайте стил и владеене на книжовните норми. Погрижете се текстът ви да е цялостен и завършен. Не надхвърляйте обема от 4 страници, но и не бъдете прекалено лаконични. Ако темата ви затруднява или не се чувствате достатъчно уверени, не бързайте да се отказвате. Помислете спокойно, потърсете опори в художествения текст и опитайте да изразите мислите си. Няма какво да загубите, но може да прибавите точки към резултата си и да получите по-висока оценка. Ние, вашите учители от матурата на фокус, смятаме, че държавният зрелостен изпит по български език и литература е показателен за усвоеното в средното училище през целия период на обучение. Заели сме се с задачата да ви напътстваме в финалния етап от вашата подготовка. Уроците в нашата поредица имат за цел да систематизират и да обобщят наученото, да улеснят преговора на учебния материал, да предложат упражнения и да дадат практически насоки за справяне с изпитните въпроси и задачи. Знаем, че факторите за успеха на този изпит са много, но вярваме, че важно място сред тях имат мотивацията, трудът, добре организираната подготовка, ясните цели и изработването на правилните стратегии за тяхното постигане. Ще се радваме, ако допринесем за вашето успешно дипломиране. Но бихме искали и още. Когато изпитът отмине, пред вас на фокус да останат свещения български език и прекрасните творби на нашата литература. Красотата и чудото на словото. Именно с тази надежда подготвих за вас първия урок от поредицата «Матурата на фокус». Бъдете здрави!